8 март, но вместо цветя – бунт. Какво общо има бирата и празника, както и в коя държава жените имат почивен ден? Гледайте до края, за да разберете. През 1908 година в Ню Йорк жените работнички излизат на протест. Това за времето си е било много дръзко начинание. Те искали по-кратък работен ден, по-добри условия на труд и право на глас. През 1910 година на Международната социалистическа конференция една жена на име Клара Цеткин предлага идеята за Международен ден на жената. В Русия през 1917 година също има протести на жените. Но защо точно датата 8 март? Както казах, в Русия през 1917 година жените излизат на протест на 23 февруари по тогавашния календар, което съответства на 8 март днес. Датата 8 март се приема официално на конференция през 1921 година, но започва масово да се отбелязва от 1977. 8 март е официален празник в много страни по света, като Камбоджа, Русия, Непал, Уганда и Беларус. На някои места обаче почивен ден имат само жените, като в Мадагаскар, а в Китай работодателите дават половин ден почивка на жените. В Италия празнуват Деня на жената и майката с жълта мимоза. Станал е символ за 8 март. Избрали се заради нейното жълто ярко цвете, което цъфти в началото на март. Да се подаряват цветя на празника е разбираемо, но какво общо има бирата с 8 март? Вари се и бира. И то, забележете, от жени. Става дума за International Women's Collaboration Brew Day или Международен ден на женското съвместно пивоварство. Това е световна инициатива, при която жени от различни държави се събират в местните пивоварни и заедно варят специална бира по случай 8 март. Но това не е просто варене на бира. Идеята е да се подкрепят жените в пивоварната индустрия, да се насърчи равенството и да се съберат средства за различни каузи. Исторически пивоварството всъщност е било занимание основно на жени преди векове. С времето обаче индустрията става доминирана от мъже. Знаете ли, че има Международен ден на мъжа, който е различен от този на бащата? Той се отбелязва на 19 ноември. Ако видеото ви е харесало, моля абонирайте се за канала за още интересни видеа. Благодаря ви!